Кажи. Нямаш стивилици. Измий малко са. Трябва да миеш билици. Еника сега ще ни готви. За да измиеш билици. Бара ще ми мия ти на гости. Колко хубаво изглеждат тези цедени в нещо черно краставици. Който ми харесва, няма да е. Нагъваш ли? Нагъвай, моето момиче, нагъв. Кръвчица да те стане, както казваше баба Хап. Кажи нещо, де. Радваш ли се, че съм ти на гости? Колко? Колата от 1 до 27, колко ми се да? Няма такова число. И от 1 до 27 има поне едно. 60. Добре, от 1 до 27, 60. Що не 65? Това вече е прекалено. Надценяването. Добре. Сега трябва да мия това тук и това тук. Чакай сега. Ние говорихме само за чиниите. Тук има чаши и купи и едно ренде вьорнер, което аз отказвам да измия. Иди да дигнеш телефона. И какво да кажа на телефона? Кажи да. Те са говориш за пратката. Може да стане. Да, Геника, да. Поръчал съм храна, да работя. Отива. Hello. Good evening. Yeah. It's Genika's cousin. Yeah, thank you. Излъгах, че съм... Питаха ме кой, аз казах Genika's cousin. Трябваше да кажа Genika's lover. Да, на поедните супа, това е супа с... Не ги пипай така с мръсните си ръце. Ти не искаш? Ти доматите ги пипа с мръсните. Не съм мръсен, чист си. Мила ли си ги? По самолета с една гърбичка иска да избърста. Тогава отивам до туалетна.